Изминахме пътят до новия турнир, който преди малко видях, че така са го пуснали. И вижте резултатите: 9-0, 11-0. Опа, първият матч, 10-0. Значи не съм ги играла с тези матчове на Quick Simulation. А сега ще играя този матч. Просто исках по-бързо за да може да снимам клип възможно по-бързо. Добре. Само да погледна още нещо. Не са чак толкова изморени нищо. Сега. Започваме. Notts Country е нашият съперник на финала, който ще бъде размазан от всякъде. Просто ще отворя пакета естествено пред вас. Пакета е този от 15 000, който съдържа, ако не се лъжа, 24 айтема. 20 са голд и 7 са такива rare. Не съм сигурен, до сега не съм отварял съм такъв пакет, но не е купен отново от турнир. Да се молим естествено да се падне някой играч от отбора на седмицата, което ще е шит. Който ако е някой от ако не се лъжа, всъщност не знам кой е точно отбор на седмицата. Да, Бензема. Бензема е 95 овера, ако го пакна. Пакне някой от отбор на седмицата. Това ще е лудо, защото това ще ми е първия информ, който отварям. И ще е лудост, разбирате ли? Лудост. Сега да не тъим големи надежди, но пък представяте ли си информ в пакет. Това ще е нещо. До сега за поредицата сме отворили едно пакетче. Помните сигурно ония 5К пак, който всъщност е падна добър играч. 84 оверал. Маркизио от Ювентус. Маркизио ли беше? Не се сещам кой пакнах. Да, майче него беше. Но, ако не се лъжа, този пакет е добър. Само да кажа нещо за поредицата пътя до първа дивизия. Изиграх един матч, който всъщност го снимах, обаче епизода фейлна. И затова няма просто как да го кача, за което се извинявам. Не знам дали съм споменал в някои от предишните епизоди. Качвам по един клип на ден, без събота и неделя. В някои редки случаи тогава в събота и неделя ще имам възможността да качвам. И сега нека видим как протича финала. Резултат е 0-0 на първото полувреме. Там назад хвърлям. Край на първото полувреме, 0-0 се разделяме. Започваме към второто, което трябва задължително да отбележим гол. Иначе отиваме на продължение. И ако и там естествено завършим при равен резултат, дуспи, на които аз всъщност добре хващам. Често спасявам, но да не се налага сега да стигаме до дуспи, че не винаги ги усещам. Сега Бензема напредва. Интересно само на полуфинала да кажа, играх срещу AFC Уимбълдън. Там играе Акинфенуа, който е много добър нападател. От вас доста сигурно ще го знаят. Да кажа, интересно, той беше на резервната скамейка, а нападател беше левбак. Такъв. Да, левбак. И също на right midfielder им беше също левбак,
right midfielder, не съм много добър с английски, беше на center mid, което е много интересно как са се разбъркали така отборите. Но това не е мой проблем. Сега просто финала повеждаме в резултата докато аз си говоря и произнасям някакви измислени думички на английски. И защо моят играч спана техен, без аз да съм давал команда. Разбирам спортна слаба, ама чак толкова. Ай, ще пробвам един далечен изстрел на Бензема. О, какво мощно изпълнение на затворника. Пияти, спас към Бензема. Сега ще пробвам един финт. Така. Еластико. Ай, стреляй. Хамес. Ще стреляме с левия крак. Ще направим смяна. Да речем, Бензема е изморен. Ще вкараме кой? Фернандо Торес. Тук ще направим така. И Коке ще поиграем малко Ковачич. И така. Добре. Видял се, че го спечелим топ финал. Също този слаб отбор. Евентуално с минимален резултат, но това не е важно. Нали печелим. И тук сега да не си отварям устата много, че направо там го видях вътре. Това смяна, не знам, много късно ги направих. Нали ще поиграят сега минута и половина. Много интересно ми направи този турнир, че дават 3333 коинс. Шит. Мога да кажа. А сега ще изчиста напред. И край на матча печелим турнира. Първият турнир, който печелим в канала ми. Радват се играчите, радват се. На тези им е тъжно, но това за какво се радва, е? Тия за какво се радват, е? Тия тичаха и пляскаха по терена от другия отбор. Добре, аз викам да скипнем. Ето, видяхте 30. Добре, 2 минути. Бързо ще го отварям този пакет. Много бързо. Стор. Колко парички имаме вече? Ето да, 24, 20 голд, 7 ревър. Ай, скип. Скип пак. Какво има сега тук? Ти сериозно няма нито един ревър играч? Какъв това е? Сами едно. Сейф Олин Куп. То... Радов мога ли да го правя с това? Окей, но никой кисело. Нищо ни даде за жалост. Добре, това беше от епизода. Надявам се да ви е харесал. Спечелихме финала за напред, когато има още купи, които дават по-хубави неща. Ще снимаме на тях естествено само финала, защото другите мачове не мисля, че има нужда. Добре, това беше от епизода. Надявам се да ви е харесал. И до следващия път. Чао!